Селото Баротин е с многовековна история. Създадено е в дълбока древност. Първите сведения за него датират след извършените археологически разкопки на територията му от Археологически музей Смолян. Самото название на селото Баротин, Бартина, произхожда от славянската дума бара, което означава много влажно място. Социалното предприятие в Баротин, създадено по проект в селото, част от Сдружението за обществено полезна дейност Бартина, пренася духа на Родопите чрез своето производство. Предметът на дейност на социалното предприятие е производство на народни носии, обособяване на производствен процес за изработка на автентични български национални облекла. Предприятието изработва разнообразни видове мъжки, дамски и детски български народни носии, като освен цели костюми предлага и изработва отделни компоненти от тях – ризи, елеци, потури, кълпаци, пояси, чалци, хамролуци, сукмани, престилки, кърпи и накити за глава, чорапи, плетива, бродерии и други.